Срами се до къде към определените имена към целите. Марш към пулсата към нея! Така! А при мен може да дойде. Чакай, мате, хайде да снимаш. Миги, аз ще преди да ги снимам. Хайде ги съберем на едно място. И съберем на едно място там на масата. Небе в ръцете ни. Всяка дама, всички да сложат към средата. Айде към средата. Айде, елате тук с пастите. Елате тук първо. Всички по средата. Давай си, бе. Чакай, моята. Айде, кошик няма, брати. Там бе, айде. Айде, Мариетка. Така, супер си момичета. Ама краси, тръпни се ръчичката, половинта им най-изчества. Снимат си. Айде, общо снимайте. Барат, давай. Айде, Мартин. Супер. Не бързайте, не бързайте. Това е много красиво, Здраве, направи. Няма да го ям. Аз съм гладна. Аз също го вземам. Айде сега, който иска сингъл снимки, да се започва да правя сингъл снимки.